Французинът Паскал Бернабе покорява невероятната дълбочина от 330 метра през 2005 година край Корсика. За първи път се гмурка 15 години по-рано. Сега мисията му е да обучава водолази от целия свят. В България идва за втори път по покана на Асоциацията по техническо гмуркане. Този път за да направи курс за спускане до 100 метра. Черно море е идеално за практика, не е много дълбоко. Водата е много топла, всъщност повече от 22 градуса на повърхността. По-навътре е по-хладно, може би около 14 градуса, но стига и до 6-8 градуса. На по-дълбоките места е още по-студено. Термоклиматът е различен. Това е странното за мен. Тръгваме от рибарското пристанище в Созопол. Подготовката отнема повече от 2 часа. Причината е, че оборудването е най-важно за живота на водолазите и трябва да се приготви много прецизно. Сега се оправя лека по лека сам нещата, да се ги провери, да се ги види. Това нещо спасява отдолу живота. Това нещо трябва сам да си го сложиш. Най-трудното при гмуркането е подготовката преди него, докато си поставим екипировката и преди да скочим във водата. След това има само удоволствие. За мен гмуркането е повече изследване, отколкото спорт. Не е като фитнеса, не е като да си тренираш сърцето или мускулите. Повече е като проучване. Лодката излиза от пристанището и се насочва в открито море. На 9 км от брега на Созопол, където дълбочината е подходяща за поредното изпитание на курсистите. Пътуваме близо час, за да стигнем до мястото. Миналото лято открихме кораб. Намерихме го, докато тренирахме. В момента е само парче метал. Потънал е преди много години. Времето и вълните са си свършили работата, така че не се знае точно какъв е. Но и някои други места за гмуркане са много приятни наистина. Като например Родина. Корабът Родина е на 35-40 метра дълбочина. Плавателният съд потъва през 1941 година, след като се натъква на 2 мини. Сега е едно от любимите места за гмуркане, за обучение и тренировки. Докато момчетата се приготвят за спускането, слагат оборудването и си говорят каква ли изненада ще имат днес, Паскал Бернабе обмисля следващото им изпитание. Трябва да ги науча на най-доброто. На първо място на сигурност. Това е най-важното. Опитвам се да развивам техническите им качества, за да могат да продължават заедно да работят като отбор. Водолазите трябва да имат технически умения, да могат да работят в екип, да се сработват, за да са в състояние да се гмуркат заедно. Основната ни задача е да ги научим да се пазят. Всеки от тях трябва да има коректно отношение към останалите, да е готов да помогне на другия. Точно за това предния ден нарочно е махал плавниците им под вода, завивал им екрановете на бутилките, за да ги научи как да си помогнат в кризисна ситуация. Екипировката не е никак лека, тежи близо 75 кг. Набързо и аз получавам първия си теоретичен урок по гмуркане. Въздуха в 2 бутилки на гърба е основен, третата е за декомпресията при излизането. Освен, че трябва да са физически силни, водолазите трябва непрекъснато да следят нивата на въздух. Записват си всички данни, а компютър на ръката им помага да преценят колко време още могат да стоят под вода. Спускането до Родина и излизането на повърхността отнема близо 40 минути. Температурата на дъното е 7-9 градуса, отчитат уредите. Под водата съм имал и страшни моменти. Някои проблеми с екипировката. Понякога съм се притеснявал за курсистите си по време на спускания. Виждал съм и акули, но това не са били страшни моменти. Излизането не е по-лесно от влизането в морето, заради температурната разлика и заради емоционалното изживяване. Паскал, tomorrow, Rodina again? Окей. Този път всички са доволни. Етапът е минал успешно. Направили са всичко, което Паскал им е казал и вече могат да си починат на лодката, докато се връщаме към брега. А в морето определено има какво да се види.
Това едва ли ще е последното посещение на Паскал Бернабе в България. Надява се да дойде тук отново през октомври, за да изследва кораба, открит миналата година. Иска да научи и повече за страната ни, защото за сега е виждал само летищата в София, Варна и Бургас и няколко морски курорта. А хората тук му харесват и вече има много приятели сред учениците си. А когато го попитам, иска ли да подобри рекорда си, се усмихва и ми отговаря: за сега не, все още е мой.